Вече 27 години 61-ва Стрямска механизирана бригада достойно защитава честта на своите предци от 21-ви, 23-ти и 28-ми полкове и от 11-та танкова бригада. Днес бригадата гради своя история, която заема видно място в сухопътни войски и българската армия. Отбеляза по време на словото си командирът на бригадата, бригаден генерал Деян Дешков. Всички ние заедно зададахме нашия еталон за професионализъм и другарство, с който знака на 61-ва е принцип и знаме навсякъде, където имаме дори един наш представител. За висок професионализъм и принос към бригадата бяха наградени отличили се военнослужещи и беше отслужен молебен за здраве. Именно здраве, окомплектованост и ресурси си пожела на празника и командирът на бригадата. Те бъдат ли решени? Аз смятам, че всичко другото е въпрос на желание и воля. Ами нито един от трети проблема не може да бъде справен самостоятелно, нито аз лично самостоятелно да се справя, нито бригадата самостоятелно. Всичко е комплексно. Въпросът е, че всеки трябва да си даде неговия дан или неговата частица от пъзела. Ние правим всичко възможно нашата частица от пъзела да дадем както трябва, за да се справим с тези три проблеми, защото те не стоят само пред бригадата, стоят като цяло пред българската армия. Официалната церемония за празника завърши с тържествен марш. И тъй като празник без музика не може, за доброто настроение след официалната част се погрижиха самодейци от 61-ва Стрямска механизирана бригада.